Върховният административен съд върна в помещенията на границата частната фирма, която отговаряше доскоро за фитосанитарния контрол. В студиото е заместник-министърът на земеделието в оставка Иван Христанов. Здравейте. Здравейте. Да започнем обаче разговора с това, което се случи последните 24 часа. Очаквахте ли така да завърши? Сега ще видим дали е завършил, но все пак третия опит за съставяне на правителство, господин Христанов. За съжаление, има такъв народ, като че ли направиха солидна история в подобен род прояви. Така че със сигурност ние бяхме подозрителни докъде ще стигне, докъде ще стигнат тези преговори. Разбира се, има разочарование, тъй като при всичките сигнали, че когато АДФИ отново констатира, че има проблеми с пътищата и така наречените бебета, пак ще бъде дръпнато черджето. Се надявахме, че все пак този път ще има малко по-голяма проява на конструктивно отношение и да бъде избегнат сценария с предсрочни избори. Но това е. Сега да използвам тази метафора. Бебетата проплакаха ли щастливо на границата последните 24 часа? Другите за 400-те милиона бебетата. Истината е, че на чисто оперативно ниво проплакаха щастливо, защото дори вчера имаше един такъв случай, в който конкретни лица се обръщат към наши служители и им казват, ето видяхте ли, ние се завръщаме. Но в края на краищата ние нямахме очаквания за лесен изход от ситуацията. Трябва да си дадем сметка, че когато този кръг си е представил, че иска да вземе няколко стотин милиона, той няма да се даде толкова лесно. И ще пробва всички начини, механизми, процедурни трикове, за да предотврати установяването на една нормална държавност и притока на пари към бюджета. Но пък чувствате ли разочарование от решението на Върховния административен съд, който отсъди не във ваша полза? Не във ваше лично качество? Смея да твърдя, че всъщност дори няма никакво значение аз какво чувствам. Вчера излезе една публикация от пресцентъра на Върховния административен съд, която ангажираше общественото внимание с точното разпределение по минути на отделните действия, за да се стигне до това, че трите дела биват разпределени точно по този начин. Една от онлайн медиите ги публикува на Facebook страницата си, след което надолу има огромна серия от коментари и нито един от тях не е положителен. Тоест, ние отново наблюдаваме и причината, поради която обществото все повече и повече вярва, че трябва да има съдебна реформа. Изглежда, че понякога има разминаване между интересите на държавата и някакви присъди или определения или решения на съда, които се разминават с тези интереси. Да, но правосъдието все още се основава на закони, а не на коментари във Фейсбук. Така че... Точно така. И ние продължаваме... Да? Но ние наистина продължаваме много усилено. Първо трябва да е ясно едно нещо, заявявам го категорично. Определението на съда ние го уважаваме в неговата цялост и дълбочина. И имаме пълното желание да го изпълним. Но начинът, по който е дадено, предполага нужда от неговото тълкуване и интерпретации, за което ние вече ще помолим съда в понеделник. Междувременно екипите от юристи също работят. Какво ще поискате в понеделник? Ами да разберем какво точно означава определението на съда, тъй като всъщност то ни остава с твърде много въпроси и твърде малко отговори, на които ние трябва да намерим отговорите на тези въпроси. Добре, дайте сега по мотивите на Върховния административен съд. Сега, нареждат да бъдат прекратени действията на Агенцията по храните, ще чета, за да бъда максимално коректен, които не допускат представители на Евролаб да извършват товаро-разтоварна дейност на капитан Андреево и да изпълняват функциите си на оператор. И се мотивират, че в издадените две заповеди на директора на Агенцията по храните не се налагат забрани за товаро-разтоварни дейности, а се променя ценоразписа. Защо не е издадена заповед в тази посока, господин Христанов? Първата част от въпроса, който задавате, трябва да е много ясно, че товаро-разтоварната дейност и дейността на оператора, отговорен за товара,
което е тип митническо представителство, не са неразривно свързани и регламента никъде не ги свързва по този начин. Така че ние никога не сме пречели на въпросната компания да извършва този род дейност, което може да се види и от системата за проследяване на пратките. Те си работят постоянно, никога не са спирали. Товарно-стоварната дейност от друга страна, интерпретацията на Българската агенция за безопасност на храните като компетентен орган винаги е била, че тя е част от официалния контрол, затова има вътрешни процедури и когато има вътрешни процедури не се налага заповед, защото това е йерархията на нормативните актове и съответно на база на това решение ние трябва отново да разгледаме тази йерархия. А това ли е същия аргумент ли ще имате и за друг мотив от на съда, че без административен акт администрацията неправомерно с фактически действия забранява на операторите да управляват товарите, които съгласно регламента са под техен контрол? Съгласно регламента ли са под техен контрол? Така ние ли е, не забраняваме на операторите да управляват товарите. Както казах, интерпретацията на регламента е, че това е част от домейна на отговорности на Българската агенция за безопасност на храните. Управлява се от вътрешни процедури и като така не налага отделни заповеди, които да свежат до знанието на който иде. Пак казвам, това е йерархията на нормативните актове. Преди малко споменахте, но ще използвам и друг аргумент на административния съд, че изпълнителният директор на Агенцията по храните незаконосъобразно твърди, че товаро-разтоварната дейност е част от официалния контрол. И заради това е включена тази нова такса от 400 лева в ценоразписа. Наистина ли Агенцията по храните няма правомощие по подобни правомощия по регламент? Аз бих искал да предизвикам всеки да намери точно този текст, защото нашите юристи го издирват от, както беше публикувано решение, определението на съда на сам и все още изпитваме затруднения да намерим това определение. Всъщност член 10 и член 15 на 625-та изобщо не казват изрично, че товарно-стоварната дейност е част от отговорностите на оператора. Отделно това също трябва да си има предвид, че регламента сам по себе си не контролира, не урежда дейността на границата. И тук е много важно да отбележим, че границата, специално капитан Андреево, представлява допирана точка на две неща, които имат отношение към националната сигурност. Първо е граничния контрол като цяло и второто нещо е определението, има постановление Министерския съвет, което казва, че контрола на безопасността на храните е дейност, свързана с националната сигурност. Така че, когато ние кажем национална сигурност, трябва съответно да уточним какви са обхватите на официалния орган, не просто контролен или компетентен, но това не е просто БАБХ, това е държавата. Добре, сега Върховният административен съд оставя в сила заповедта пробите да се изпращат в Централната лаборатория за химични изпитвания и контрол. Това ли е всъщност пресичането на пътя, по който влизат товари, за които вие алармирахте преди колко вече става? 2 месеца? 3? Цялата система, извинявам се, на монополни отношения беше изградена върху няколко основни стълба. Един от тях беше контрола на целите помещения. Ние там имаме неотговорени въпроси. Ако те контролират помещенията и кажат, че другите оператори не могат да вкарат собствени екипи, не създава ли това предпоставки за неравностойно, неравнопоставено отношение? Второто беше взимането на пробите, третото беше анализа на пробите, четвъртото беше товаро-разтоварната дейност. Тези четири елемента взети заедно създаваха монопол, който, както установихме и ние по време на нашите проверки, и не казвам само БАБХ, имаме предвид и инспектората, имаме предвид и вътрешния одит на Министерството, са създали една система, в която имаме основателни съмнения за качеството на контрола и съответно основателни съмнения по отношение на чистотата на храната, която влиза в България и Европейския съюз. И съответно това носи големите финансови интереси. Нали, дайте сметка, това са 70 000 камиона. Товаро-разтоварната дейност е
70 000 камиона трябва да бъдат фактурирани с по няколко стотин лева. Докъде стигнахте сега? Колко хиляди камиона минават през Капитан Андреево сега? Имаме по увеличение на потока от около 18% спрямо миналата година, така че обоснованите ни очаквания ще са около 80-85 000 камиона, които трябва да бъдат обработени от гранична полиция, агенция, митници и от нас. Да. И сега, колкото и така пунктуално да бъде, но писмо на изпълнителния директор. То се водят общо три дела, нали? За да не се загубят... Четири. Да не се загубят зрителите... Има четири решения или определения. Да не се загубят зрителите във всичко това, което чета, обаче всъщност там е заровено кучето, нали така. Сега, Държавна централна лаборатория за химични изпитвания и контрол се определя за единствена изключителна лаборатория и се отнема правото на лабораторията на жалбоподателя, която е надлежно регистрирана и не е заличена по предвидения в закона да извършва тази дейност. Подобно разпореждане обаче липсва в заповедта на директора. Защо? Ако се налага да се правят корекции, ще бъдат направени. В интерес на истината, това писмо беше написано от лице, без да мине след това надлежната проверка. Ние започваме работа и по това да видим дали професор Даскалов е бил подведен. Но искам много така дебело да подчертая, че... Да уточним сега, защото го казахте, мисля, за първи път го казвате това. Точно. Някой му е подал това писмо за подпис, той не го е прочел и затова го е подписал или как? Той го е прочел, но е заповед... ние трябва да си ядем сметка, коя от 17 май? Че професор Даскалов е не юрист и съответно той няма пълната способност, капацитет да може да анализира всеки ред и всяка точка. Именно заради това ние сме изградили процедура за съгласуване, която в този конкретен случай искаме да проверим дали не е била нарушена. А подозирате злонамереност на човека, който е изработил това писмо, така ли? За съжаление се налага и тук да бъдем кристално ясни. Да, има лица от агенцията, които от 5-10 години, зависи за кое лице говорим конкретно, действат в полза на облагодетелстване на външни на агенцията лица и за сметка на държавата. Този случай с Капитан Андреево просто един от многото. Споменах няколко от тях, вече с инсинераторите сме много напреднали. Искрено се надявам другата седмица в петък проверките да са приключили и да внесем сигнал към ГДБОП и прокуратурата. Тоест тези лица специално по тази заповед не са предадени още като сигнал? Искаме да проверим дали има промяна в заповедта или създаване на заповедта умишлено по такъв начин, че да подведе ръководството на агенцията. На какво ниво е това лице? Защото казахте, че са поне двама. Директор на дирекция. Името му можете ли да кажете? Разбира се, че не. Можете да кажете, но не знам дали искате. Не е сега момент. Тоест директор на дирекция в агенцията по храните е предоставил заповед еди кой си от 17 май 2022, която въвежда на практика слага мина. Точно така. И ще бъде даден като сигнал до ДАНС в следващата седмица. Дали това ще бъде материализирано в сигнал, ще зависи от проверката, защото е напълно възможно лицето просто да е проявило некомпетентност, а не желание за залагане на мина, така че нека да не избързваме. Аз лично желая да избързвам с квалификации и определения. Искаме да видим какво ще излезе в резултат на тази проверка. А ще издадете ли нова заповед, която да бъде... Юристите на агенцията ще ни съдействат, да, за да преценим кой е правилният ход. Разбира се, нищо не пречи това да бъде направено, но втората точка всъщност също бъде интерес. Лабораторията не е отнемано никакво право. Това също е много категорично. Те не са го имали изначално. Така че да се твърди, че ние отнемаме някакво тяхно право, което те не са имали, просто изглежда смешно. Предлагали ли се ли нов подкуп? Или разклащането във властта вече губи интерес? Не са.
Но трябва да си дадете сметка, че когато човек вече веднъж е отказал, след което ясно е демонстрирал по множество начини, както с сигнали в компетентните институции, така и с публични изяви, че не може да бъде заинтригуван с каквото и да е корупционно въздействие, разбира се, този инструмент вече сам по себе си не е интересен. Кога беше последната заплаха, която получихте? Последни заплахи всъщност от доста време не са ме търсили. Разбира се, знаете, че бях канализирани подобен род сигнали спрямо мои колеги от парламентарната група, официални лица. Трябва да си дадем сметка, че нерядко тези нови заплахи, всъщност те не целят точно лицето, към което са отправени, а лицето, което е отговорно за извършване на конкретни дейности. В този контекст аз смятам, че сигналите и отношенията спрямо господин Костурков и господин Бачийски са по-скоро да ни се покаже на всички, че те ще продължат и няма да се откажат. Остатен въпрос. Малко ще ви накарам да изразите вашето лично мнение, но смятате ли, тъй като най-вероятно отиваме към служебно правителство, че положението на капитан Андреево може да бъде възстановено? Ние положихме много усилия това да не стане. Ако трябва да го кажа наистина с две думи, зависи от президента. Добре, благодаря. Това беше заместник-министърът на земеделието в оставка Иван Христанов. След малко продължаваме. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на